Какви са актуалните стратегии за успех в бизнеса? MastersConf е мястото, където получаваш комплексен ноу-хау за най-важните бизнес процеси директно от доказани експерти в водещи компании от България и света. Очакват те лектори от HP, Commerzbank, PTV Media Group, Hyatt Regency, All Channels Group, Silverline Capital, Expandix и OSM International. Наред с още много утвърдени професионалисти от различни индустрии. Кои са работещите стратегии за бизнес растеж? Как да се възползваме най-ефективно от новите възможности в ерата на AI? И още! Най-новото в маркетинга, продажбите, подбора на кадри, финансите, електронната търговия, дигитализацията, роботиката и киберзащитата. И една по-лична тема – как да управляваме стреса и да постигнем психическа устойчивост в света на бизнеса с специален гост, водещия психолог и писател Даниел Троев. Подари си ден за развитие, ценни нетворкинг възможности и приятни изживявания в нашата уелнес зона с масажни столове, безплатни свежи плодове, биохрани и здравословни напитки. Очакваме те на 20 ноември в Интер Експо Център. Вземи своя билет на mastersconf.com и се възползвай от намалението за ранни записвания. Само сега при покупката можеш да ползваш и код за допълнителна отстъпка. Вземи го от текста към видеото.